Здравейте на всички, днес, както виждате, ще играя в Fun Run 2. Тук ми излизат някакви работи. И да, как се казвам? Небе. Ще се казвам Злати. Небе, не Злато. Влезнах. И да. Само ми чака преди. Извинете. Добре. Чакай да се върна. Quick Play ще играем. Тук да се избера. Ще избера и това. Леденото. Никога не съм играл в Fun Run 2, но както знаете съм играл в 1. Обаче е много по-реалистична, както виждате, е много по-реалистична от Fun Run 2. Т.е. от Fun Run 1. О, shit. Мале, как се порязах. Оли shit, наистина. Не. Уи. О, не. Не, как съм втори, бе? Ужас. Уи. Как така се... Та читърка, е. Как така ме надмина толкова бързо? Тя е много голям читър. Уи. Ама съм мечка. Не съм лисица този път. Да, аз съм втори. Окей. Ще избера това джунгловото. Повече ми харесва. Има магнит. Опа. Аз съм намалил звука до край. Съжалявам, ако не се чува, но... Та Fun Run 2 ми изглежда по-трудна от 1. Ууу. Пуснах си щитче. Как така, ако има такова, бе? Добре. Ахой. Аз наистина съм първи. Не. Фак. Оле, някой ще ме надмине. Аз съм първи! Та лисица остана последна. На лисицата. Окей. И... започваме пак да играем. Ой! Трябваше да скоча, ама... Докато щях да скоча, то ме не разряза вече, тъй че... Останахме само 4... не, 3 само вече само останахме. Някой ще да ме надмине. Уи. Shit, не. No, man. Някой ме застреля с пушка. Забравих буста за взема. И пак съм първи. Той скочи на по-напред му такова, нали? Какво мога да отворя? Сега...
Не, това изглежда много женско. Кое изглежда? Не мога. Ами ще си вземам, ще си купя лисицата. Да, за $200 тук. И вече съм лисица. Но как да се обличам? Не. Ами някакво такова. Не бе. Правиш. Аз нямам пари. Нищо. Карай. Сега последен матч изигравам и свършвам с клипа. Не последен матч, ами т.е. последен от кого, нали? Последно състезание имам предвид. Защо аз съм последен? What the fuck? Аз се разрязах самичък. Oh shit. No bitch. No bitch. Не. Уи! Оле, това е много гадно. What the hell, човек. Тук що взех буст и някакъв ме уби. Омага. What the hell. Омага, за малко материал. Сега съм втори. What the hell, бе, човек. Един път не съм пробвал грамотевица. В смисъл... Аз съм първи. Ей! Омага! Оле, това беше за малко. Оле, аз съм първи! Ей! Хора, аз съм първи. Тая мечка такова. Хора, мисля това да бъде за този клип. В смисъл не мислям и точно съм го преценил преди малко да го спирам с клипа. И да ви е харесал и айде, чао!